Да, да. Дигай и показвай. Показвай, е така, показвай. Показвай. Оставай. Чакай. Няма какво да чакам. Да снима, айде. Показвай бързо. Бързо показвай. Бързо показвай. Само по-бистро показвай. Стига. Чакай. На коя Добре, една страна? минута. Еми камерата, виждаш ли където свети камерата? Ето. Иде ли като? Да. Айде. Готов ли? Да.